така, давайте хляб. И време е да яде. Обяд е да. Обяд! Подайте ми солта, веселички съм аз. То с мюзикъл и спиме, аз просто искам вече да я спра. Да я спра! О, я стига, щом весели сте на пук. Я чуйте ето тук, как аз си спомням театралните студентски дни. О, Боже! Студентските години аз учех всеки ден. Скъпи, беше само един мастер клас. Е, скъп си бе за мен. В театъра студентски бях с песен на уста. И завинаги помня, когато професорът ни казваше това. За мен е все едно, и да пееш, и да не. Сега се засмей и просто попей за своите мечти. Защо се омъжи за него? В момента не си спомням.